Еклисиаст, 12 глава. И помни своя Създател в дните на младостта си, преди да дойдат дните на злото и настанат години, когато ще речеш: не намирам наслада в тях, преди да се помрачат слънцето и светлината, луната и звездите, и да се върнат облаците след дъжда, преди да настъпи денят, когато стражите на къщата затреперят, и силните мъже се пригърбят, и онези, които мелят, престанат, защото са намалели, и онези, които гледат през прозорците, помръкнат, когато вратите към пътя се затворят, и отслабни гласът на мелницата, и при гласа на птиците започне да става човек, и всички звуци на песента им заглъхнат. Още когато започне да се бои човек от всичко високо и трепери по пътя, когато бадемовото дърво разцъфне и скакалецът натежи и всяка охота изчезне, защото човек отива към вечния си дом. И жалеещите обикалят улиците, преди да се скъса сребърната струна и да се щупи златната чаша, преди да се струши стомната при извора или се щупи колелото над кладенеца, и се върне пръстава в земята, откъдето и дошла, и духът се върне при Бога, който го е дал. Суета на суетите, казва проповедникът, всичко е суета. И колкото по-мъдър ставаше проповедникът, толкова повече получаваше народа на знание, и най-вече слушаше и получаваше, и събираше много притчи. Проповедникът се стараеше да намери полезни думи и със правота написа думи наистина. Думите на мъдрите са като остени, които забити, като забити гвозди и са събраните им слова, дадени от единият пастир. И още, сине мой, не бързай, знай, че правенето на много книги няма край и от многото изучаване се изморява плътта. Нека чуем същината на всичко. Бой се от Бога и пази заповедите му, понеже това е задължението на човека, защото Бог ще докара на съд всяко дело и всяко скрито нещо, било то добро или зло.